Тази събота продължава и следва поредицата "Личностите" с Кристина Газиева. Този път нейната среща е с една млада дама, която през есента на миналата година донесе гордост за България. Силвия Рашкова е първата българка, достигнала 50 метра дълбочина на един дъх. На международно състезание в Кипър тя подобри 4 национални рекорда. Оказва се обаче, че гмуркането е само един от талантите й. С какво още ще ни изненада младата жена? Гледайте сега. Силвия Рашкова е един от най-добрите ни състезатели по дълбочинно гмуркане. Тя е и първата българка слязла на 50 метра под водата на един дъх, с което постави нов национален рекорд. През октомври миналата година на международно състезание в Кипър Силвия Рашкова записа общо 4 национални рекорда по свободно гмуркане в различни дисциплини. Тя предава уменията си и на други хора като учител. Силвия е сертифициран инструктор в единственото у нас училище по свободно гмуркане. През 2023 година получава и специален приз за жена предприемач, която постига целите си и вдъхновява другите. Освен най-добрата ни състезателка по фридайвинг, тя тренира и бойни изкуства, както и латинотанци. Занимава се и с пирография. За живота на един дъх Силвия Рашкова в "Личностите" с Кристина Газиева сега. Здравей, Силвия! Много ти благодаря, че отделяш време за нас и за нашите зрители. Здравей, благодаря ти за поканата. За мен е удоволствие. Повечето интервюта с теб започват по един и същи начин. Първият въпрос към теб винаги е как въобще се запали по гмуркането и кога започна това. Аз ще започна със същия въпрос, но искам да ти покажа една снимка и да те попитам този човек каква роля има за твоята страст към гмуркането? И кои са тези хора, които виждаме на снимката? Тази снимка е с баща ми и мен. Тук съм, не знам, може би на 3 години някъде. Баща ми се занимава с подводен риболов и всъщност аз покрай него се запалих да се гмуркам. Ти всъщност си във водата, откакто се помниш. Ще покажа още една снимка на нашите зрители от твоето детство. Тук си с твоята майка, нали така? Да. Наистина съм във водата, откакто се помня. Баща ми дори ми разказва как аз още не можейки да ходя, са ме потапали във водата. Така че буквално откакто съм се родила почти. Обясни ни каква е разликата между това, което ти правиш, свободно гмуркане или фридайвинг, и това, което повечето хора знаем като водолазно гмуркане. Основната разлика между свободното и водолазното гмуркане е как се осъществява. Даже бих казала, че единственото общо между двата вида гмуркане е, че се случват във вода. Когато човек се гмурка водолазно, т.е. с бутилки, той диша въздух под водата, чрез регулатор и чрез системи. Когато се гмуркаме свободно или така наречения фридайвинг, който вече тази думичка е навлязла и в български език, тогава ние използваме само нашите дробове и не дишаме под вода. И повечето хора ще си зададат въпроса колко време издържаш без въздух под вода и колко е всъщност трудно да се научиш на това. Истината е, че всеки може да се научи и е много по-лесно, отколкото хората си мислят. Да, винаги началото е по-предизвикателно, защото човек се сблъсква с нови неща, много техники на дишане, нови усещания, нови знания за тялото си, защото всичко това е базирано на наука и на знания. Но всъщност, наистина, абсолютно всеки човек, който се чувства комфортно във водата, може да се научи да се гмурка. Свободното гмуркане е най-естественият начин да разглеждаме подводния свят. Средно, колко време издържаш под вода да разглеждаш подводния свят без въздух? Обикновено, когато преподавам, всяко влизане ми е не повече от 40 секунди, минута, нещо подобно. Но в същото време влизам постоянно, тъй като влизам с абсолютно всеки обучаващ се курсист.
последния уикенд, в който бяхме на морето, имах общо в рамките на около 50-60 часа имах над 215 гмуркания. 4 дни, 4 бели картона и 4 национални рекорда в свободното гмуркане. Така ли най-кратко мога да опиша това, което ти направи през октомври миналата година в Кипър? Да, това е най-краткият начин, по който можеш да го опишеш, с една добавка, че става дума за дълбочинни национални рекорди. И всъщност тогава станах първата българка, която слезе на 50 метра на дълбочина на един дъх. За колко време успя да стигнеш до долу и да се върнеш? За 2 минути. 2 минути без въздух? Да. Няма ли някакви отражения върху организма? Ако всичко правим правилно и всъщност изпълняваме всички изисквания на тема безопасност и го правим на малки стъпки, не се хвърляме с главата напред в нещо, което е твърде много за нас, няма никакъв проблем ние това нещо да го правим. Просто е важно да знаем какво правим. Ние учим различни техники на дишане, на изравняване на налягането за различните дълбочини. И това е един така сравнително дълъг път, който всеки трябва да измине, за да стигне от 10 до 50 и повече метра, защото има още доста напред къде да се върви. Ти си сертифициран инструктор, вече спомена, имаш курсисти в единственото училище по фридайвинг в България. Да. Кой е най-важният урок или първият урок, който искаш твоите курсисти да запомнят от теб? Може би един от първите уроци, който искам да запомнят, е да не бързат, да правят нещата постепенно. Защото ние трябва да имаме респект към водата. Обикновено до края на курса всеки един от тях разбира, че трябва да си вярва повече. Обикновено, когато хората дойдат на курс, те не вярват, че могат да направят това, което правят като резултат. И това е едно от най-хубавите неща, които те, според мен, взимат с тях, дори когато не го осъзнават. Защото това им дава една увереност и в живота, че могат повече, отколкото смятат, че могат. На теб лично какво ти дава водата и усещането да бъдеш там, вътре? На мен, аз обожавам водата. За мен водата е съвсем различен свят. Свят, в който ние сме гости, в който трябва да се съобразяваме. Свят, в който обаче мога и да избягам от ежедневието ми. И свят, в който аз обожавам усещането за безтегловност. Защото когато се гмурнем на някакви метри под повърхността, дори 5-6 метра под повърхността, и се отпуснем, и ти си в едно такова много леко състояние. Чувстваш се буквално, все едно няма гравитация. Това усещане е страхотно. И това е много успокояващо усещане. За мен свободното гмуркане е рестарт и медитация. Носиш част от екипировката си, за да ни покажеш гмуркане и да ни преподадеш първия урок, какъвто преподаваш на твоите курсисти. Нужни ли са много атрибути, за да можеш да се гмурнеш? Ние можем да го правим както с много атрибути, така и без атрибути почти. Ами нека видим твоята екипировка и едно твое гмуркане. Да, хайде да видим. Не случайно те поканихме тук на басейна на Orange Fitness, за да видим наистина как се гмуркаш. Виждам огромен сак. Да, донесла съм доста екипировка, така че да мога да ви покажа различни елементи от нея. Първо ще започна с плавниците. Това са моите плавници. Виждаме, че те са доста дълги.
Това са плавниците, които използваме, тъй като... Има и името ти. Да, има и името ми. Силвия Рашкова. Да. Имаме плавници. Имаме плавници. Ще започнем с маската. Маската използваме естествено, за да можем да виждаме под вода. Като в басейн бихме могли да използваме очила, но за море не трябва да използваме очила. Така. Разликата между очила и маска е, че маската има нос. Използваме шнорхел, с който да можем да си поемаме въздух на повърхността. И сега облеклото. По принцип бихме могли да се гмуркаме и по-бански. Искам да ви покажа пълното облекло. Така че това е един неопренов костюм, който е от две части. Сега следва да ви покажа още нещо. Наистина доста атрибути. А именно тежести. За какво са тези тежести? За да можем да се балансираме във водата. А къде ги слагаш, къде ги закачваш? Това е колан с тежести, който слагам на кръста. Ето така. Винаги ли трябва да си с подобен колан? А това е за врата. Също тежест? Да. Ето това е нещо много, много ново за мен. Това тежи. Виж, и аз те изненадах. Наистина тежи. Ами добре, да се облечеш и да те видим в твоята светлина. Да. Показани техника за дишане. Сега какво следва? Сега, след като отново си поема максимално дълбоко въздух, ще се потопя, ще направя една дължина под вода на един дъх, след което ще изляза и ще ви покажа за колко време съм направила тази дължина на дайвинг компютъра. Нека проверим. Така, видяхме едно от твоите хобита, гмуркането, но доколкото зная, ти си много запалена и по пирографията, така ли е? Да, точно така. Рисувам и пирографирам, основно пирографирам. И ако искаш, мога да ви поканя вкъщи и да ви покажа някои неща. О, супер! С удоволствие! Добре дошли от дома. Благодаря. Благодаря. Това е твоето местенце, където се усамотяваш. Да, и рисуваш. Обичам да творя и да си почивам с пирографията. Това е Human Design дъска. Human Design стана популярен така последните години в България. Като това е един просто по-цветен, по-интересен начин, по който човек може да си гледа бодиграфа и да си го качи някъде. Като отстрани съм го декорирала с полускъпоценни камъни. Това си естествени микс от ахати, аметисти и всякакви други кристали. Нека видим всъщност как се случва цялата тази магия. Така, аз избрах всъщност сега да ви покажа с най-базовия пирограф, който може да се купи абсолютно всякъде. И ето тук трябва да бъдем доста прецизни, защото после не можем да го поправим. Тоест едно объркване разваля цялото дърво. Или трябва да направим от дефекта ефект. Ти спомена, че освен пирографията имаш и друго хоби, да рисуваш с акварел или? Аз имам много хобита. И бижута съм правила и продължавам понякога да правя и да рисувам. Основно с акрилни бои рисувам.
Аз виждам тук една картина. Тя твоя ли е? Можеш да ни я покажеш, да я покажеш и на нашите зрители. Да, това е моя картина. Както казах, аз обичам да изобразявам това, което ми харесва. И всъщност тази картина я направих, защото просто един ден видях една страхотна снимка на мъглавина. И казах, не, аз такова нещо трябва да нарисувам. И всъщност така се появи тази картина. Ти си много, много интересен човек. Гледаш към морското дъно, гледаш и към звездите. Да, общо взето навсякъде. Като удариш чертата до тук, щастлив човек ли си? Това е много хубав въпрос. Аз бих казала, че съм доста критична към себе си и че рядко си позволявам да се насладя изцяло на това, което съм постигнала до момента. Но ако се абстрахирам от себе си, бих казала, че съм щастлив човек, да. Има ли човек, на когото се възхищаваш? Личност, която те вдъхновява? За мен от всеки човек можем да научим нещо, което да ни е полезно и което да вземем. Защото всеки човек има нещо, което може да даде на другия. Така че в този ред на мисли, може би по-скоро се търся начин да се възхищавам на всеки един човек. Чудесно, много ти благодаря за този разговор. Благодаря.